Снеже, чуваш ли ме? Да, а ти дали ме чуваш? Какво правиш, ма жена? Еша ми е чини, тука че Борислав пак е нацепотил здравата. И аз те, че моя Георги знаеш го. Ми ти с какво ще миеш, бе? Как с какво? С Фейри Макс Пауър и с вода от чешмата. Какво съвпадение. Ами давай тогава да видим коя ще ги измие по-бързо. Ами добре, която ги измие последна, ще черпи в сладкарницата. Оставям те на високо говорител, да знаеш. Ще съм по-бърза, да знаеш. Готова съм, Ванче. Ау, Снежо, каква си пъргава. Айди от мен да мини. Пак ще ядеш на аванта. Ето как да се направим лесен и бърз Хелоуин костюм с подръчни материали, вдъхновен от Чъки и лимитираната колекция на Фанта с Хелоуин опаковки. Да започваме. Айде. Окей, ето и какво ни трябва за този костюм. Една перука, която да срежете леко, за да стане къса, една обикновена тениска и един черен молив, който ще използваме за гримът. Това е. Все пак е вдъхновение и е с подръчни материали. И е бързо. Айде започваме. И ето, че успях да се направя един бърз и лесен костюм с подръчни материали, а сега е време за една ужасяващо вкусна фанта и маратон с филмите за Чъки. Напишете в коментари как се справих и пробайте и вие. Чао! Да, Снежа, да, ще правя Боб яхния. Ти какво ще правиш? Мамо! Чакай, че Георги нещо пак се е развикал. Кажи, Георги! Какво правиш? Ами говори по телефона с Лелет и Снежа сега. Да ти покажа костюма ми за Хелоуин. Какво ще ми показваш, бе? Какъв костюм, бе, момченце? Ей, Снежа, чакай, че Георги ще ми показва някакъв Хелоуин-мелоуин костюм, бе. Айди, после ще се обадя. Айди. Айди, идвай да те видя. Окей, мамо, какво мислиш? Георги! Като какво си се маскирал, бе? Като какво бе, мамо? Като най-голямото чудовище. Като тебе. Моля! Като най-голямото чудовище ли? Сега ще видиш ти комбоп яде. Сега! Ила ми тук, момченце! Георги! Ти какво правиш, бе? Ма ти вода от хладилника ли пиеш, бе, момченце? Ма ти имаш ли нещо в тази кратуна изобщо, бе? Имаш ли? Ами гърлото? На теб говоря. Утре като ти заболи гърлото, какво ще кажеш? Мамо, болен съм. Ще ходя да си вземам бележка от личния лекар. Няма как да стане. Как ни тъй срам, бе, момченце? Навънка виерица, фартуна, студ, ти ми пиеш студена вода от хладилника. Как може да си толкова безхаберен? Как може? Значи същият като баща ти. Налива ти се със студена вода, после паща ти се за гърлото. Болен съм, направи ми супичка. Няма как да стане. Да прибираш това шише веднага чисти. Че направо не ви вдигам вече от вас. Ама не мислите изобщо, ма хич. Значи... Ало, Саше? Айде, аз съм готов. Излизай след малко. Има чакай пред блока. Георги, какъв блок, какви 5 лева, бе, момченце? Ти написа ли си домашните, че ще ми излизаш, бе, Хич не ме интересува Сашко, Машко или който и да е. Такова, знаеш ли какво, бе? Аз забравих да направя нещо, да. Айде ще се обадя някой друг път да излеземе. Нещо майка ти ли пак? Не, бе, не е заради майка ми, в никакъв случай. Не, майка ми винаги ме пуска да излизам. Има тук,
Знаеш какво? Айде ще се опада някой друг път да излезе. Айде, да. Ай, тук е една малка работа трябва да направим. Да, айде. Мамо, значи ни ти ли писна, бе, човек? Я да не ми се отговаряш такъв вече, като дойда там ще видиш ти. Ага. Good morning, students. Sit down, please. Sit down. But the положение is not very good. No, the положение is very disappointed. Very. Проверих the tests last night и съм without words. Without words. Как може такова нещо? Yes. It's only two. Двойка after двойка. What is this? What is this положение? We cannot do this at my class. No. I want only good marks. Започвам да return the tests. Yes. Georgie, you have a 2. Anastasia, you have a 2. Peter, you have a 2. Claudia, you have a 2. Ivan, you have a 2. Theodore, you have a 2. Mylen, you have a 2. I am so sorry, but I'm very disappointed. Very disappointed. Come on, водете по one list и ще ви препитам, окей? Ще правиме dictation. Георги, айде бе, от 30 минути си в тая баня, бе, какво толкова се миеш? Значи ще закъснееш, момченце, няма да повтарям. Значи през 5 минути да идвам тати към. Абе, Георги, бе! Айде, бе, момченце, каква е тази чалгия, деца чуват банята? Какво правиш, бе? Значи, шило такова. От 20 минути да викам. Слушаш ми чалгия и ми се хилиш сигурно вътре. Виж какво, няма да се разберем, отварям вратата. Аз колко пъти ще повтарям, а? Колко пъти? Аха, Снежа, ади ма влизай, че ще избяга топлото, ма влизай, бе. Айди, бе, значи... Георги, направи сега по едно кафе, да е, жената сигурно ожадняла. Айди, ма, Снежа, влизай, сядай, заминавай. Чакай, ма, Снежа, чакай. Вия, погледни какво става. Гледай за чудо и за приказ. Виж какво става. Чакай да ти показвам сега. Първо, най-важното. Елхата за чудо и за приказ, да не ти казвам цената, че много се оскъпи. То направо ти казвам... Ама няма значение, купихме я, да. Гледай, то пък джавки, то пък играчки, то пък от хубо по-хубо, нали? Ко да ти разправям, вие украсихте ли у вас? Ами не сме. Още не сте. Георги, айди ко гледаш ми, момченце, вари давай по едно кафе, да жената ожадняла. А този дядо Коледа от Англия, ходихме тая година и се го купих оттам, видя го и викам, влюбих се, купувам го. А па за тея възглавнички да не ти разправям. Тези възглавнички са от Турция. От Турция ги купихме за около 500-600 лева, ма ни да казваш на никой. Много хубави. Ай на баба, ой, муа! И какво да ти разправим друго, бе? Ще пиеш ли нещо? Искаш ли? Безалкохолно? Георги, дай едно безалкохолно челелете Снежа ожадняла, бе. Значи, Снежа да не ти разправям. Никой не ми помогна. Никой не ми помага. Сама съм се оправила. Не ме гледай, Георги. За тебе се отнася. Никой не ми помага. Никой. Всички спът, лежат и да не ти казвам какво друго правят. Нела да ти дам, какво ще пиеш? Айди. Имам тук лимонадка, количка, какво ще пиеш? Вода. Типа вода. Сепана вода. Да не си на диета. Ма имаш нужда, да. Айди, чакай, сега идвам. Ето как да си направим един бърз и лесен боб с свинско. Хайде. Необходими продукти. Буркан бял боб, може и боб от консерва, може и да се сварите суров, аз нямам тези нерви и все пак това е бърза и лесна рецепта, така че използвам от буркан. 2 моркова, глава лук, чушка, чесън, доматен сос или домати в консерва. И разбира се и свинско, което всъщност може да замените и с наденица. Преди да започнем с готвенето, правим едно кафенце, защото така готвенето става още по-хубаво. Хайде, на здраве! Пари! Нарязваме всичко на дребно, а свинското на купчета. В една тенджерка слагаме малко мазнинка и запържваме свинското. След като получи златист загар, добавяме и зеленчуците, които задушаваме леко.
След като видим, че зеленчуците са се позадушили и са поумекнали, прибавяме бобеца и доматите. Добавяме топла вода и слагаме подправки. Сол, пушен червен пипер, черен пипер, ако имате джоджан и малко брашно за сгъстяване. Разбъркваме всичко. Аз съм любител на по-гъстият боб, но вие естествено може да си го направите малко по-рядък, ако желаете, като не добавяте брашното и сложите малко повече вода. А сега го оставяме да се покъкри за около 20 на минути и сме готови. След като видим, че е готов, сервираме. Може да гарнирате отгоре с някаква зеленина, като магданоз или джоджан. Ако хапвате хляб, 1-2 филийки, за да се стопвате. Да ви е вкусно. Пробвайте!